Има, да. Да. Добре, тъмън. Върви ли вече? Върви, има някакви секунди. Леле, боже, аз трябва да съм най-щастливията пианистка на света. Ай, голямо кощунство, че аз не следим даже вече. Хайде, давай нагоре вече. Айде, да. Я. Аз ли? О, ма казвате на кой говори? Аха. Добре. Ма може в OLX да ви пуснем там една реклама, например. Леле. Слави, тук за тебе има някакви препятствия. Така ли? Откъде? Отдолу ли? Не помня кой беше. Горе. Така.